знам кое би ме притеснило повече, това, че съм единствен кандидат, или пък ако бях избрана единодушно. Всъщност, днешната ни клетва, като общински съветници и като кметове, затваря естествения цикъл на местните избори и поставя началото на един мандат, в който ние всички трябва да търсим пресечни точки, за да разрешим проблемите на хората в община Марица и да се мъчим максимално да изпълним ангажиментите, които сме поели към тях като кандидати. Затова моят апел към всички е: нека да бъдем критични, разумни, да се изслушваме и да търсим винаги най-доброто решение за жителите на община Марица. Благодаря още веднъж за доверието и пожелавам успех на общинските съветници, на кметовете, така че след като приключи мандата ни, с чиста съвест всички ние да кажем, че сме работили добре и за доброто на община Марица.